Kosta, ahora sen trebalo da gledam nešto i kaja. Ko se Dankov deli, či ne, či kad pe pesin, zema drug glas od kompiter. Sada ще ви го докажа със този телефон. Така е тук YouTube. Сега ще имам в YouTube. Ай, фокусира YouTube. Сега ще напиша в Коце Дянков. И сега ще ви пусна песента и по-лес ще ви пусна неговия глас. Ще ви покажа, че не е той. Тя ти звъни по телефона, казва ти, че на... Сега. И ви ще го сега. Виждате? Ако е така, ми пишете долу в коментарите дали и така мислите вие. Ето песента, ако искате да видите, казва се Коце Дянков, различни светове. И хора, видяхте ли там? Пък вижте сега. Нет, това е друго. Вижте сега. Ето звъни по телефона, казва ти, че е над закона. Тя за теб е бомбона, а не знаеш, че ти за нея си само фона. Фона, след вчера на... Така, вижте, това е... взето от компютър. Той глас е направен от компютър. Да, хора, ще приключвам с видео. И вие ако мислите, че е така, може да дадете палец нагоре, да пишете в коментарите, да се абонирате за канала. И ще се видим до другият път.